Твоята първа работа с Юрес. Габриел е 22 годишен португалец, търсещ работа. Той има диплома и известен опит, ентусиазиране и желае да работи в друга страна от Европейския съюз. Някъде в Швеция Ингрид ръководи МСП или малко и средно предприятие. Тя търси подходящи кандидати за свободна позиция в нейната компания. Не би ли било добре Габриел и Ингрид да могат да се срещнат? Ето, че благодарение на твоята първа работа с Юрес, те имат тази възможност. Твоята първа работа с Юрес е целева схема за трудова мобилност, създадена от Европейската комисия. Тя има за цел да помага на млади хора на възраст между 18 и 30 години, независимо от квалификация, умения или опит, да намерят работа в чужбина, като улесни достъпа им до съществуващите свободни работни места. Тя помага също на работодателите, като открива за предприятията им работна ръка, която те не намират на местно, регионално или национално равнище. Габриел прави някои проучвания в интернет и попада на твоята първа работа с Юрес. Той научава, че службата по заетостта, която прилага схемата, може да му окаже практическа и може би дори финансова помощ за намиране на работно място. Ингрид се затруднява да намери подходящ кандидат от нейната собствена страна. Тя е решила да се свърже с службата по заетостта, твоята първа работа с Юрес, и да използва схемата, за да си осигури достъп до по-широк кръг способни работници. Твоята първа работа с Юрес помага на търсещите работа, сменящите работата си и работодателите по много начини, включително свързване на профилите на търсещите работа с реалните свободни места в компании от други държави членки и даване практическа информация и указания на двете страни. Назначенията трябва да бъдат поне за 6 месеца и да са в съответствие с местното трудово право. Габриел е регистрирал автобиографията си, а Ингрид свободната позиция в службата по заетостта от схемата Твоята първа работа с Юрес. Службата по заетостта е избрала Габриел за видеоразговор с Ингрид. Разговорът преминава добре и позицията е предложена на Габриел. Той ще започне до няколко седмици. Тъй като е бил нает на работа Твоята първа работа с Юрес, може да му окаже финансова помощ, като например поеме част от пътните и дневните му разходи. От своя страна, Ингрид е кандидатствала за финансова помощ за въвеждане на програма за интегриране на работници, пакет за подпомагане, включващ обучение и наставничество, с което да бъде улеснен преходът на Габриел и за нейното предприятие. Нейното искане също е одобрено. И така, предимствата са ясни. Подпомагайки трудовата мобилност в цяла Европа, твоята първа работа с Юрес предоставя взаимоизгодно решение, както за младите хора, които искат да започнат развитие в кариерата си или да сменят работата си в друга компания, така и за работодатели, които не искат да се лишат от по-широк кръг способни работници, които ще направят предприятията им по-иновативни и конкурентоспособни. Твоята първа работа с Юрес улеснява намирането и започването на работа в Европа.